Здравейте, приятели! Днес искам да ви покажа едно много мое любимо ястие, което е, може би, едно от най-подценяваните ястия. Това са макарони с сирене, по-шопски. Сега ще ви покажа какви продукти трябва да имате. За макарони по-шопски ви трябват макарони, независимо в каква форма, или както италианците им казват паста. Италиански, български по ваш вкус може да си изберете. Натрушено сирене, значи макароните са около 250 грама. Сиренето и то е 150 грама, натрушавате хубаво. Масълце 30-40 грама. Олио, шарена сол, обикновена сол и сладък червен пипер, който е супер важен. Изсипвате макароните в тенджерка, слагате им олио, допълвате с вода и ги варите, хубаво ги сварявате. Разбърквате ги хубаво, преди да почнат да врат, защото да не слепнат на дъното. Сварени са добре вече макаронките. Посолявате ги. То сиренето има сол, но червения пипер ще я отнеме, защото е сладък. Разбърквате хубаво и ги захлупвате да се задушават. В едно тиганче 30 грама, слагате 30 грама масълце, леко да почне да се разтопява. И добавяме една чайна лъжичка от червения пипер. Значи това е най-важната част от готвенето на макарони. Да се запържи червения пипер. Това е задължително. Ако не го направите, по-добре не ги правете. Хубаво да се запържи. То отнема 30 секунди след като почне. Изключвате котлона и добавяте запържения червен пипер и маслото при макароните. Хубаво обираме. Следва сиренето. И задължително шарена сол. Разбърквате много добре навсякъде. Трябва да се разбърка хубаво. Хем се донатрушава сиренцето, хем вкусява абсолютно всичките макарони. След това ги захлупвате за около 5 минутки да се задушат, хубаво да се снушат вкусовете и тогава се папка. Ето така изглеждат нашите макарони по-шопски, които, впрочем, са подходящи за закуска, обед, вечеря, дори за среднощна закуска. Благодаря, че бяхте с мен.